Окей? Добре, втори опит имаме да документираме как се качваме по стръмната ни наша четвърта улица. С Субито, което на още по-екстремни случаи се качваше, но сега може да не изглежда трудно, но е трудно, защото тук е пълно с коли, които питваха. Това е дълбок сняг, който заоравахме. Народството карам бавно, просто дето викаше като танкче, не спира. Не. Това отдолу си е лед. Тук ако спра, дали ще тръгва според тебе? Не знам, пробвай. А ти ли ще връщаш назад? Не знам, не. Вау! Жестоко! Гледай ли колко е дълбоко тук снега, мен. Купете си Subaru, защото За сняг няма страва. да може да идвате в фисура. Викат, изтрябвало ни е. Ето този път сега ще покажа как съм изчисти улицата. Сина каза, че я чисти и съм сигурен, че се е забил на компютъра. Чисти. Чисти е виртуално, с мишката я чисти. Аре, да те видим операторът. Скорсезе.